Казват, че французите разбират от стил. И Peugeot 308 го доказва. Днес ще ви представим елегантния хеджбек и практичното комби. И двата автомобила разполагат с 1.2 PureTech турбо-бензинов двигател, който е известен с това, че е тих, икономичен и пъргав, което означава, че разполагаме с 130 конски сили и 8-степенен автоматик. Вътре разполагаме с модерен 3D iCockpit с 10-инчов HD дисплей, навигация TomTom Plus, CarPlay, Android Auto и 3D дигитално табло. Навигацията TomTom Plus ти показва пътя в реално време с актуален трафик, предупреждения и гласови насоки. Или казано просто, винаги знаеш кога да завиеш в непознат град и без телефон. А багажникът? Огромен, идеален, ако отиваш на море и планината или обичаш да носиш повече. А при хеджбека достатъчен за уикенд куфарите или шофиране в града. Избери своя лъв и бон вояж!